Спортен клуб Победа ще вземе участие утре в международен турнир по кикбокс, купата на Ец Козлодуй в Козлодой. Участие в турнира вземат още 31 клуба от 5 държави във всички възрастови групи, в един от най-тежките стилове на ринга, а именно лоу кик. Моя клуб Победа ще вземе участие с 14 човека в абсолютно всички възрастови групи, от деца до мъже. Включително имаме представител и от Нежния пол, момиче на юноши старша възраст, 50 и 4 кг. Един от най-добрите състезатели в клуба Михаил Велчовски ще премери сили срещу молдовски състезател, който е шампион при мъжете в родината си. Михаил Велчовски а, го избраха така наречения суперфайтер и той ще вземе участие с представител от а, Молдова, а, който е тамошният а, шампион на категория 75 кг. И пожелаха да направят с Михаил една единствена среща, нещо подобно на полупрофесионален матч. Венелин Янков сподели как се подготвя 14 състезателя за състезание в Международен форум. Доста трудно се работи, не само като състезател, като цяло така в залата има доста трениращи и желащи. Става въпрос за протичането на тренировка между 50 и 60 човека на тренировка. И наистина доста трудно протече подготовката, но аз най-вече разчитам на това, че самите състезатели са съвестни и са целенасочени и устремени и на целите си и така добре потичаше, помагаха ми с две думи. Те също се готвеха доста усърдно. Янков разкри и какви са очакванията му, тъй като много от състезателите излизат на ринга за първи път. Наистина иска има големи очаквания, обаче аз трябва да обясня, че на този турнир 50% от хората, които ще заведа, да не кажа и над 50%, ще ги заведа за първи път. Това е първо състезание за тях. Като цяло нови момчета, нови кадри, които ще се справят за първи път на състезанието международно. Така че не мога да дам някакви големи прогнози, все пак, а... очакванията да са така едно добро представяне и дай Боже да влезем в тройката на, на отборното класиране. Миналата година сме, три, три пъти, станахме първи отборно, сега пак ще се радвам дори в тройката да влеземе. Няма да никак малко. Съвсем скоро на състезателите от спортен клуб Победа им предстои участие на държавното първенство в Бургас, което ще се състои на 23 и 25 октомври в стиловете Лоукик и всичките там стилове. Очаква се купа Бургас да бъде квота за световните първенства в съответните стилове.